Един ден сме на парад. Сутринта на 6 май на мен ми се спи много, но отивам на парад. След като подминах Народното събрание и паметника на царя Освободител, минах покрай военния клуб, където бяха поставили знамена заради празника. Преминах през контролно-пропускателен пункт, след което се намерих хубаво място точно под колегите от Нова телевизия. Над двореца не се вееше знаме, въпреки празника. Започнаха да пристигат и още хора, а не след дълго пристигна и военният духов оркестър. След като и президентът беше тук, парадът може да започне. Но първо върховно главнокомандващия трябваше да прегледа и поздрави военните блокове. След като всичко беше наред, представителните блокове се изнесоха, за да се построят и преминат в тържествен марш. Парадът започна с преминаването на група от 3 военни хеликоптера, първият от които носещ българското знаме. След това оркестърът засвири церемониалният марш на българската армия "Весели в боя" и по традиция първа премина знамена група, носеща националното знаме. След нея преминаха знамената светини, а след тях представители на националната гвардейска част. Гвардията или гвардейците са четвъртия символ на държавността след знамето, химна и герба на държавата. След гвардейците преминаха представителни блокове на сухопътните войски, на 2-та Тунджанска механизирана бригада и на военно-въздушните сили, които бяха последвани от представителен блок на военноморските сили, облечени в техните прословути бели униформи, символизиращи чистота и дисциплина. След моряците премина и блок, съставен от военни от така наречените специални сили. А към края преминаха и курсанти от Националния военен университет в Търново, носещи своите характерни червени фуражки. Парадът приключи с изнасянето на военния духов оркестър, изпълняващ химна на българската армия "Велик е нашият войник".